Първо благодарим за комплиментите. Този малкия пух аз го озвучавам със специална програма. Ама като си му знам характера, съм сигурна, че повечето неща наистина си ги мисли по свой кучешки начин. И да, наистина изглежда различно от доста чихуахуа. И неведнъж са ми казвали, това не е чихуахуа, ти си се объркала. Но всъщност е. Просто с малко по-разнообразно родословие. Оцунката му е малко по-остра от на повечето чихуахуа и челцето му е по-прибрано. В книгата ми са описани и двата вида чихуахуа с селенови глави и с ябълкови глави, но в случая принц не влиза в нито една от тези категории, защото чихуахуа селенова глава са предимно късокоснисти, а дългокоснистите са изкуствено създадени и те по-скоро с ябълкови глави, а неговата главичка е по-скоро като круша. И затова ето такъв тип комбинации неведнъж ги слагат в категория крушова глава. Честно казано, аз не съм от хората, които държат на всяка цена кучето им да бъде чистокръвно, не ходя на изложби. Иначе ето една много сладка фотобомба на майка му. Баща му изглежда по същия начин. Те бяха общо 4 кученца, 3 късокоснисти и това дългокоснестото. На другите вече ни се бяха изправили ушичките, само на принц му бяха още клепнали. Всъщност дядото на принц по бащина линия е бил дългокоснесто чихуахуа. Колкото до зелените очи и кафявият нос, не знам откъде може да ги е наследил. Просто те всички бяха много сладки и дълго време се чудех кое да си взема. Най-накрая племенникът малко ми повлия над избора. Той от раз си хареса принц и когато и аз го избрах, беше много щастлив. За мен най-важното е да е жив и здрав и да ме радва дълги години. И ви пожелаваме приятна вечер!